След кратко прекъсване в рамките на предизборната кампания, рубриката «Говори кметът» продължава. Припомняме, че медията ни вече ви срещна с 11 нови районни кметове в София. Днес ви представяме Лилия Донкова, кмет на район Кремиковци. За разлика от повечето районни кметове, вие не сте ново ръководство в района. Кажете ни какво успяхте да постигнете в район Кремиковци през последните години? Ами, като цяло успяхме и много да постигнем, и малко да постигнем. Това, с което се гордеем, че в район Кремиковци няма несанирана сграда на образованието. Тоест нямаме детска градина или училище, което да не е санирано. По различни проекти, програми, имаме даже училище, две училища. Едното от Красива България, едното от Министерство на образованието. Финансирано санирането и обновяването на сградата, но нямаме такава, която да не е направена. Това, което не сме направили, разбира се, и то не е малко. Има много да се прави в системата на зелената система на София. Нашия район е изключително зелен, имаме страшно много паркове, част от тях са реновирани, друга част все още не са. Има такива, които е изграден етап 1, такива, които все още не са започнали, също има. Много детски площадки са направени за последните години, може би са направени поне за последните 5, имаме поне 20 детски площадки, изградени на територията на 10-те селища в района, или част от тях, които са реновирани, които са били по-стари. Паркове, пак казах, част от тях са обновени, други не, имаме изградени спортни игрища, но има и селища, в които все още няма такива, т.е. открити спортни игрища. Оказва се, че много трудно се поддържа от местните клубове футболни игрища с естествена настилка и дори те желаят да им бъдат изградени такива с изкуствена настилка, въпреки че аз винаги съм смятала, че по-добро от естествената няма, но какво смятаме ние и какво смятат те, явно не винаги съвпада. Направено е много и за като цяло за обновяването на селищата, но пътищата са ни зле, инфраструктурата. Започна се да се ремонтира част от вътрешно-кварталните улици. През моя мандат, откакто аз станах кмет 2019 година, 2020 година започнахме цялостно реновиране на част от улиците, но ние сме един район с много дълга транспортна инфраструктура, много дълги пътища, много километра. Може би сме с най-голямата пътна инфраструктура в цяла София, а на фона на населението, което живее в района, се оказва, че не сме благоприятна позиция, защото това са критерии, които влияят върху формата за осигуряване на средства за асфалтиране. Продължаваме да работим в тая посока, продължаваме да изпълняваме тая програма. От 2 години, както знаете, се работи по обновяване на тротуарните настилки. Те вече изглеждат по различен начин там, където са обновени. Става много по-красиво, когато и тротуар е направен, и улицата е направена. Но трудно и бавно се случват тези неща. Кои са най-големите предизвикателства и проблеми в район Кремиковци? Пътната мрежа ли е това, което определяте като най-голямо предизвикателство? Аз би ги степенувала като 3. Основните, които са и които са от години, те не са от сега. Едното е липса на законна канализация. В район Кремиковци има страшно малко изградена законна канализация в селищата. Това е един от основните проблеми. Втория е наистина пътищата. Транспортна инфраструктура е в много тежко състояние. За наше щастие, в тази година се предстои възлагане на обществена поръчка от Столична община за основен ремонт на част от Челпешко шосе. Това е една от основната артерия, по която и вие сте дошли от София. И е в лошо състояние. За нас е много важно да бъде реновирана. Там трябва да се изградат и канали, които са странично за оттичане на водите, защото иначе няма никакъв смисъл от ремонта да се направи просто и да се изхвърлят едни пари. За съжаление, в последните години политиката за изкърпване на основни и главни улици, и то улици от МГТ, за мен е изключително вредна. Вредна от гледна точка на това, че се хвърлят страшно много пари, за които е могло за това време да се реновират бая от входните артерии, дори и само на нашия район. Тоест ние ги даваме кръпка, до кръпката има кръпка, до кръпката кръпка и постоянно правим кръпки и хвърляме ни много пари за кръпки. А те нямат дори гаранции. Гаранцията им е толкова малка, че няма никакъв смисъл от тая дейност. Средствата, които се осигуряват на района, за една част от средствата за поддръжка на пътищата се осигуряват на районите в София. Тези, които получава нашия район, категорично съм казвала и на колегите, че възлагаме единствено и само цялостно асфалтиране на улици. Знам, че ще направим по-малко, повече ще изкърпим, ако само кърпим, но това е смисъл. Само това остава. Те носят си своята гаранция и по-голямата гаранция, дори нещо некачествено да се е случило, ще си го възстановят, крайна сметка. Затова има и гаранция.
Ще ви кажем кои са едни от най-сериозните проблеми на район Кремиковци, които дефинират гражданите. Например, един от най-големите проблеми според тях е оформянето на нерегламентирани сметища, като това в квартал Бутонец. Какво правите по този въпрос? Квартал Бутонец го няма вече това сметище, изчистено е. Там големия проблем е в това, че не е само в квартал Бутонец. Това иска да кажа третата тема, която не я доизказах, това е екологията, точно и замърсяването на района. Един път от регламентирани сметища, един път от нерегламентирани. Знаете, че всички горе-долу сметища са на територията точно на нашия район, на територията на район Кремиковци. Ние сме го комуникирали това с кмета Терзиев. Това сме си говорили, че дори във всички големи градове, всички столици има такива райони като нашия, където са концентрирани такива депа. Първо, там има правила, които се спазват, което се надявам, че вече се случва. И второ, на тези райони пък се осигуряват други предимства, за да може да им компенсират този недостатък. В нашата столица категорично през последните години не е имало чак такава политика. Осигуряха някакви средства за ремонт на сгради или на инфраструктура, т.е. социална програма за района, която последните години беше 300 хиляди. Нали разбирате, че за 10 населени места тези 300 хиляди просто нищо не можем да направим. Просто няма как да си проличи. И нерегламентираните сметища са проблемни от това, защото няма видеонаблюдение изградено в района. Имахме среща съвсем наскоро с представители на дирекция сигурност с директор господин Будинов. Има уверението, че ще започнат проекти за изграждане на видеонаблюдение първо в квартал Бутонец точно. Уточнили сме няколко конкретни места, където биха могли да го правят. Но за мен е... Това няма да реши проблема с нерегламентираните сметища, защото те се изхвърлят предимно извън населените места, а не вътре в населените места. И няма как на всяка точка, на всеки участък, на всеки сантиметър да има камера. Трябва да има по някакъв начин съзнание. Аз също съм спирала, това го направих съвсем наскоро. Видях едно камионче, което спира и свърля така до пътя нерегламентирани отпадъци. Слезнах, снимах го, изпратих снимките на столичния инспектор. Инспекторат, представих се на шофьора, казах коя съм и му казах защо го правя. За мен, докато не станат достатъчно будни хората и да реагират на всеки сигнал, а да не се крием от проблемите, няма да решим проблемите с изхвърлянето на регламентираните сметища. Нали разбирате ние колко гори имаме? Очаква ли се на всеки сантиметър да се сложи камери? Как да стане това? Добре, да липсата обаче на видеонаблюдение в един толкова голям район може да просто да опре много по-сериозен проблем дори от изхвърлянето на боклуци. Така е факта. Ние сме писали многократно, дори сме имали предписание, поне през мандата, през който аз съм била кмет 2019-2023 година. Имахме предписание от пето районно управление, на която територия сме ние, че трябва да има задължително на вход и изход на населените места камери, както на обществени места, детски площадки, паркове. Но така и една камера не е изградена. До сега на всичките наши искания за изграждане на видеонаблюдение, единственият отговор, който сме получавали, че в бюджета на Столична община няма предвидени средства за това. Гражданите сигнализират и за друг интересен проблем. Стада крави, които редовно застрашават безопасността на движението по Челопешко шосе. Добре, как се допуска това в район на една съвременна европейска столица? Допуска се от хората, които нямат съзнание как да ги гледат. Тази борба я водиме буквално от началото на първия мандат с един от животновъдите. Сега няма да споменавам имена, защото в момента, когато се дава такъв сигнал, гражданите не разбират, че аз не мога да обвинявам, докато не мога да докажа кой е. Човека нарушава законите. Тоест, ние за да санкционираме някой или да предприемем действие, да уведомим съответната институция, че има нарушение, БАБХ или ОДБХ или която и да е тя друга, Министерство на земеделието, то следва да са заснети марките, ушните марки на животните. За съжаление, през последните 4 години аз вода буквално битка с БАБХ. Или те водят битка с мен, да ми докажат, че не съм права. Дори ако си спомняте, миналата година по едно време имаше едно интервю с едни бикове, дето бяха на Джамбо Плаза, разбиваха на Диам един магазин, явно кравите бяха достатъчно суетни, за да влязат вътре или да искат поне да влязат. Там единственото, което се случи, е от най-наго от бабо да ми направят акт на мен. И да ми обяснат, когато ми правиха акта, ми обясниха всъщност, че ако животновъда отиде и на него ще му направят акт. Но ако отида, аз съм длъжна да отида като кмет. Естествено, че това беше абсолютно възмутително от тяхна страна поведение, защото
веднага след като разбрахме, че има такъв случай, ние свикахме комисия от всички институции. И наистина дойдоха представители на всички институции в държавата, които имат някаква отговорност към този процес. Единствено БАБ дойдоха 3 часа след комисията. Единствената институция, която не пожела да присъства, и това е единствената, която отговаря за такива стада. Това не е домашно стопанство. Това си голямо стадо. Те имат много мъж и жена, са тези, които най-често нарушават законите, които имат много бикове, имат крави, имат овце. Разпознаваеми са, ние знаеме на кое са животни. Те обаче голямия проблем е, че те са достатъчно добре организирани не в отглеждането, а достатъчно добре организирани във всичко останало. Примерно, ако стане катастрофа на Челпешко шосе или на която и да е улица, много бързо марката изчезва от ухото на животното. В момента, който отидем ние или която и да е институция, полиция, за да установим кое е животното, за да може да се предприема действия към човека, който е нарушил законите, няма такава марка. Животното е без марка. Животните не се обозначават като нас. Нали? Те не се опознават по физиономия и външни белези. За тях трябва да докажем по марка. Вариантите са като видим номера на марката, да сигнализираме, да поискаме информация от ОДБХ, да искаме информация от ветеринарите. Те са длъжни да ни дадат така информация, не могат да я скрият. Но в борбата ни с БАБХ, точно с този животновът, между другото в продължение на 4 години, единственото, което питали сме 1000 пъти на какво основание регистрират животновъден обект, без да има стопанство, където да се отглеждат при нормални условия. Имаме над 30 писма, мога да ви дам, може би 5-6 класьори, пълни с документи. Отговорите са винаги различни. Може би зависи точно от служителя, който го изготвя. С колегите точно това си говорихме, че никога не получихме един и същ отговор. Има заведени от Столична община, от нас всъщност инициирана процедура за незаконен строеж на 7 броя сгради, в това число ограда. Има издадени съдебни решения, вече установено е, че наистина са незаконни. Това, което чакаме, Столична община да има достатъчно бюджетни средства, за да ги предвиди, да ги включи в НАК, в списъка за събаряне, защото ние нямаме такива правомощия, те са единствените, които имат. Имаме заведено дело за изземване на незаконно владе. От един човек. От един същ човек. Който прави на маймуна на маймуни няколко институции. Точно така. И той добре ще ни прави така. Ама за мен, за да ни прави няколко институции на маймуни, едни други институции изобщо не са на маймуни. Може би знаят, не мога да кажа, но най-вероятно всички ние имаме съмнение, че те знаят защо го правят. Имаме заведено дело за изземване на общински имот, но първо трябва да се съборят на законите сгради, тогава ще се изземе имота. Имаме и решение, окончателно влязло в сила, че наистина владее неправомерно наш имот. Изобщо е безумие. Писали сме много сигнали за този човек, за нас съмнения за незаконно придобити имоти. Това, което получаваме като отговори от прокуратурата, че са минали повече от необходимите години като давност, и единственото, което трябва да се водят дела за собственост. Само делото за собственост, само то няма давност. Иначе при прокуратурата, за съжаление, има давност. Инициирахме Столична община заведе чрез външна фирма, и то защото не знам доколко юристите на територията на районите или на Столична община имат такава компетентност. Такова дело водим срещу същия собственик за имот, който още не е приключило, и то за голям имот, абсолютно ние смятаме, че имаме всички доказателства, по които да докажем, че той е незаконно придобит. Иззели сме всички емляшни регистри от селищата, които не са изгоряли случайно. И то по същата причина, защото установихме, че точно в селището, в което са правени най-много измами, има дописвано в емляшния регистър. Това са регистри, които са правени много отдавна. Едните са от 25-та, другите са 45-50-та година. Там е писал писар с писец, с един същ почерк. Безумие. Ако ви покажа регистъра, няма нужда да сте експерт, за да знаете, че е дописвано. Някъде пред нулата, примерно 500 квадрата, отпред е дописано десетка, за да е 10 декара и 500, друга да цели имоти, цели страници има дописвани. Много сериозен проблем. Много. Ние го казвахме многократно. Ако ви кажа, че сме се срещали с журналисти, с колеги, с идеята, че някой ще се захване, защото се оказва, че вие сте най-силни от тази страна. Вие сте тези, които разнищвате нещата и ги водите до край. И може би защото всички го виждат и всички се плашат.
От вашата работа поне се плаща, така мисля аз. Опитахме се чрез разследващи журналисти да го правим, не ни се получи и там. Ударихме на камък, никой не се зае. По някаква причина не мога да кажа каква. Случвало ни се, примерно, канал да се затвори напълно от същия собственик на животните. Той е и земеделски производител. Пускам сигнал аз като заинтересовано лице за нарушение на общинска собственост и на общинско съоръжение. То може да доведе до наводнение или каквото и да е друго. То не е изградено случайно, то е изградено, защото трябва да има такова съоръжение. До никъде не стига. Всичко приключва. За нищо няма достатъчно доказателства и каква е причината, не мога да кажа. Ние може да имаме своите съмнения, но до там. Не сме спряли и няма да спрем да се борим с този процес. Хората не го разбират, защото сега е един така по-скрит процес от изчакването да бъдат съборени сградите, да бъдат включени в списъците на Столична община. Ние имаме много сгради на територията на район Кремиковци, които са установени и с заповед са установени, че са опасни и трябва да се съборят, или са незаконни и трябва да се съборят, но на този етап нямаме такива. Имаме само две сгради, които са съборени, едната от дирекцията на Краси Димитров. И двете са аварийно. Нямаме такива, които са възложени по общия, сложния ред. Така че чакаме. Каквото зависи от нас, ще го направим, ние няма да се спрем. Имахме един период, който имахме договорка с БАБ да му правим проверка всеки Божи ден. Мои колеги ходиха всеки Божи ден с него и представители и с БАБ на проверка, с оговорката, че след този един месец, ако не са се подобрили нещата, защото вие ако знаете при какви условия се отглеждат тия животни, ще ви стане жал. Те умират зимата. Ние имаме снимки, подавали сме ги даже по телевизия. Аз съм подала сигнала и в Министерство на здравеопазването, защото това е близо до населено место. Та има деца, хора, канали има, водата, че водата се влива в Лесновска ръка. Намерихме животни вътре в канала, падна, умряло животно и седи там. И сме сигнализирали всички институции. След един месец същото се установи, от БАБ ми казва това, което отговарят на мен, че заповедите им падат в съда. Каква е причината, не мога да ви кажа и дали е така, аз не съм ги виждала тия заповеди, не съм заинтересована страна, аз само си виждам акта, като ми го направят. И мой акт падна, защото той беше безумен, но не е там въпроса. Въпросът е, че ако не вървим всички институции в една посока, няма как да се случи. Подали сме искане отново. През предния мандат от БАБ ни информираха, че на територията на Столична община липсва наредба, т.е. законова уредба, която да регламентира в населени, урбанизирана територия в населени места, колко животни и при какви условия да се гледат. И на какво пространство, при къщи, не къщи, близост, неблизост, отстояния. През миналия мандат инициирахме такава наредба пак. Всичко е благодарение на същия животновод и земеделски производител. Направи се една комисия, на която се стартира някаква работа и тя умря. Не знам защо. Интересно. Сега по същия начин сме го инициирали, изпратили сме писмо до господин Тързиев и до председателя на Столичен общински съвет, господин Петров. С госпожа Бобчева съм го коментирала случая, че липсата на такава наредба дава основание на БАБ да се оправдава с нас. Че Столична община, като не си е регламентирала добре нещата, няма как те да си свършат работата. И някакси, докато всички институции не тръгнем в една посока и да работим единни, за да решим проблемите, няма как да ги решим. Иначе си пречим. Като заговорихме за животни, в Горни Богров има един много проблемен период. Това е другия скандал, с който вашия район стана известен, в който животните живеят в ужасни условия. Кажете ми, какво правите вие по този въпрос и докъде стигат вашите правомощия? Аз относно приюта нямам правомощия, но доколкото знам, разговаряла съм с представители на Столична община, включително и с замкмета, който е ресорния. Това, което знам, че те първо ще се търси вариант за изграждане на наистина на подходящите помещения за тези животни, за кучетата, да не се гледат по такъв безобразен начин, да се гледат в приятни, добри условия. Когато сме имали сигнали, винаги сме били там. Приют на ужасите му го наричат, нали знаят? Знам, да. За съжаление, знам. В Сеслоци знаете, че се подобриха условията и се промениха, но той е достатъчно малък. Голямия, който е в лошо състояние, той не е в моите правомощия като цяло. Той си има си специализирано предприятие, което си отговаря за това. То си общинско, напряко подчинение са на Столична община. Знам, че търсят вариант да се подобри цялата обстановка. От това, което съм говорил и с кмета, и с заместник кмета, и с специалисти в ресора, всички казват, че търсят вариант за най-добро решение, да намерят начин да изградят нови клетки, които да са подходящи, атмосфера, обстановка, всичко да е по различен начин направено. И аз вярвам, че ще го направят.
Кога и как, няма как аз да ви кажа. Знам, че имаше и общински съветник Марта Георгиева, която беше депозирал предложение за промяна на бюджета в тази посока, за да се осигурят повече средства, защото се оказва, че данъка, който се внася за кучета, е абсолютно недостатъчен, за да се подобрят условията в приюта, но мисля, че не се прие с бюджета. Надявам се до година да се намери нов вариант. Просто тази година горе-долу бюджета беше заварено положение от неизпълнени от миналата година и трудно предполагам бяха реакциите на управлението на столична община да реагират каквато и да е по-особена посока. Някакви дребни крачки можеха да направят. Доколкото знам, в момента са подменени или подменят клетките да са по-добри условия, защото са изхвърлени част от старите клетки. В момента се опитваме да се извозват, организира се извозването на отпадъците, които са останали. Така че правят каквото могат. Има нов управител на дружеството. Надявам се... Нас много ни касае работата на това дружество, защото ние сме най-ощетения район от гледна точка на това и не коментирам нито столична община, нито предприятието, нито управлението, но чисто човешкия фактор. Хората сме така устроени, че ако можем да не свършим нещо, просто не го вършим. Знаете, че те имат задължение, когато се взима за кастрация куче, то се кастрира и се връща обратно там, откъдето е взето. Но когато се вземе от район Люлин или от район Надежда, които са другия край на София или район Витоша, няма никакво значение. Много удобно да се изхвърли в район Кремиковци. Значи в район Кремиковци постоянно се увеличават броя на бездомните кучета. Не казвам, че не е от нашата безотговорност. Не казвам, че няма и хора, които раждат се кучета, те ги свърлят навънка и популацията се умножава постоянно. Но и от придошлите и свърнените от други райони имаме страшно много кучета. Така че работата на това дружество много ни каса и аз наистина се надявам да се подобри и да се промени, защото няма как да е така. Случва ми се през предния мандат дори да снимам марки на кучета, за да докажа, че не са наши кучета. Защото само така може да докажем откъде са взети и че не са... Ние си познаваме даже и кучетата. Живея в район и управлявам район, който ние се познаваме. Като излеза навънка, те ме познават, аз ги познавам, децата познавам и те ме познават. Така си познаваме и кучетата, които не са наши, си ги познаваме. И малко е неприятно това. И е проблем не само условията, в които се отглеждат, и цялата организация на работата. Вие сте начело на район, който има дълъг път за изминаване, докато бъде облагороден. Не знам колко мандата биха ви стигнали. Кое обаче най-сериозно ви спира в това да облагородите район Кремиковци и да изглежда малко по-европейски? Защото сега не е добре положението. Парите, бюджета. Знаете, че се говори от години за прословутата децентрализация. До сега не се е случило нищо от тази децентрализация. Докато няма средства, които да може ние да решаваме в района къде и как да се инвестират, няма как да се получи. Като цяло в годините най-често това, което получаваме, имаме проекти, имаме инициативи, предлагаме да бъде реализиране нещо, най-често отговорите са това не е заложено в бюджета, това не е заложено, но не се залага и следващата година. За съжаление, цялото мнение на хората, живеещи в района, е, че там, където живеят много хора, управляващите им много удобно там да обръщат повече внимание и това е доказано от практиката поне на територията на София от години. Нашия район в това отношение е достатъчно непривлекателен, защото сме втория след Банкя по най-малко население. Най-голям след Панчарево, но Панчарево, като имате преди, че язовира целия влиза в територията на района, а в същото време с най-малко население. И за да се облагороди този район, за мен бюджета на София за няколко години няма да стигне. За да стане наистина такъв, какъвто трябва. Но ако се прави постоянно, целогодишно и като се тръгнат от малки стъпки, аз не казвам, че всичко трябва да се случи на копито, няма как да се случи. Ние не сме толкова богата държава, която да генерира толкова много приходи, че да може да ги разпределя както си иска. Но ако се правят малко по малки, малките стъпки правят големи неща. Нали, така правим и къщите, трупваме тухла по тухла, по тухла и накрая става къща. Ако правим постоянно по нещо, то ще се вижда. Те се случват неща, но са много малко на фона на нуждите. То това е големия проблем. Кои са по-големите инфраструктурни проекти, които предстоят в този ваш мандат? В момента това, което правим, нали, освен Челопешко шосе, което ще се
надявам се, че през този мандат цялото ще се направи. Това, което в момента правим по закона за държавния бюджет тази година, както знаете, включиха и наши проекти на районите. Това се случва за първи път. Имаме заложени 3 обекта. Санираме кметствата в Кремиковци, Враждебна. Дома на културата, който от 20 години чака да се оправи. Бяхме го облекли в едни парсали, както казват местните хора. Т.е. в една мрежа, защото падаше фасадата. Можехме да убиеме някое дете. Сега там са осигурени пари за това. По Красива България правиме спортни площадки, 2 в квартал Кремиковци, двор на училището. По проект на Министерство на образованието сме одобрени за основен ремонт на физкултурния салон в квартал, в град Бухово, в училището 117-то, средно училище Свети Свети Кирил Методи. Имаме много покриви, ще правим тази година, аварийно, и то вследствие на наводненията миналата година много от покривите протекоха на много сгради. Имаме процедура, която в петък приключва срока за обжалване, т.е. тогава ще изтече и ще видим, ако не се обжалва, ще възлагаме вече самото изпълнение на ремонтните работи. Там имаме 6 покрива на общински сгради, повечето всички са публична общинска собственост, т.е. нашата сграда, сгради на училище, на детски градини. Имаме едно разширение на детската градина в Горни Богров ще правим, защото там се оказа, че детската градина е, тя е хубава, китна е, но е старо строителство и стачките са толкова малко, че аз не знам как се побират вътре децата и да спят, и да ядат, и да се хранат. И предвидихме едно разширение, което сега ще го възлагаме, т.е. пускаме процедурата за избор на изпълнител, да разширим съществуващите групи. В същото време ще правим и нов проект за разширение на още 2 групи. Тепърва правим проекти за разширение на училището в квартал Чалопечене, 159-то основно училище Васил Левски, което е едно много хубаво и много желано училище, с 4 кабинета да се разшири. Детската градина в Чалопечене също правим проект за разширение на 2 групи и салон. На времето от толкова желаещи стаи, хубавия голям салон просто го превърнахме в яслена група. Унищожихме салона, но така беше. Оказва се, че трябва и салон трябва. Нали? Те и децата спортуват. Наскоро един колега ме попита, колега от новите кметове, трябва ли за детска градина салон? Да, трябва. Трябва и салон, и музикален, и физкултурен, трябва и всички удобства да се развиват децата нормално. Те, нали, в нашия район няма детска градина, която да може да издържа басейн, защото това е едно скъпо съоръжение. Но всичките детски градини трябва да имат нормалните условия, децата трябва да растат в нормална обстановка, и това е много важно. За всички, не само за нас, всички деца трябва да растат така. Кое е това предизвикателство, с което много си мечтате да се справите във вашия мандат? Така на края на вашия мандат да кажете, да, това го направих, този проблем го реших, пиша си плюс сама на себе си. Значи ако стартират тези проекти за канализацията, да почне да се изгражда, това за мен ще бъде най-голямото щастие, което мога да постигна, плюс подобрението на екологията в района. Да се затворят част от сметищата, регламентирани, нерегламентирани, да се работи по друг начин в района, това е моето щастие. В квартала Враждебна има 3 сметища, 2 за земни маси, 1 за строителни отпадъци. Те са с изчерпан капацитет от много години, продължават да работят. В Долни Богров, което всъщност е разположено точно до Чалопечене, сметището си за рекултивация и той трябва да е приключило там. По-скоро трябва да стане парка, не такова съоръжение. Изградиха се 2 завода, които са единия в Яна, единия на Хан Богоров. Ако те функционират както трябва, ако работят при нормални условия и така както трябва, и така както са направени да работят, те са достатъчни, за да могат да осигурят обработката на отпадъка в София, цялата столична община, за последващо третиране, където е необходимо. Не е необходимо да се трупат и да се правят депа постоянно. Нали? Редно е в един момент да може да правим така, че този отпадък да се продължи да се обработва за нещо друго. Много ви благодарим. Пожелаваме ви успех и ще следим всичко, което правите. И аз благодаря. Благодаря много.